Опса! Здравейте, моите хора! Бе! Започваме нова казино сесия, като днеска започваме с чилито. И ще питате защо? Защото последния лайф скъсахте се да ми препоръчвате, но нямаше пари за нея. Да, днеска започваме с нея, депозита ни е 200 лева и величествения 35 лева персонален бонус. Като, малко го казвам с ирония, ама да ви кажа, забелязвам последно време, където и да играя, примерно, много често се случва, е така, правя някакъв дебел депозит и на следващия ден имам 5 лева персонален. И да ви кажа честно, агресирам, бебаце, но на 35 лева сме си много доволни. Днеска сме в палмичката, Palmsbet. Абе, палмичката, вижте как хубаво звучи. Палмичката. Такова едно свежо, сладурско, готино, не знам. Трябва да се прекръстят. Така, стига съм ви Лукум Джасфъл. Процедурата е, знаете, стискате палци, пожелайте ми късмет и дано се върнем с нещо яко. Опса! Фахме с катер хора на The White Wolf. Днеска това опса. Така ми е влязло в главата, не знам откъде, сигурно от някоя дърта чалгия. Ама да, влязло ми е. Сега да видим какво ще стане на 7 линии. Доста съм е мъчил назад във времето. И днеска вече викам, почвам да измъквам линиите каквото стане. И добре, на 7 линии го даде, залога изобщо не е лош. И да, сеш. Оу! Оу! Ай, Ождин! Айде, моето коти! Оу, добре, 4 скатера, огън сме. Тази ми е правила, всеки път като вляза тази игра, такова някакъв сантиментален спомен имам от нея, защото, както знаете, аз сигурно съм повтарял вече 10 000 пъти и ви е писнал да го слушате пак с катер. Но това ми е първия клип. Играта, на която първия клип ми беше на тази игра. И така, много готин спомен имам с нея общо взето. Разцепи, айде! Добре! Разцепи се от врътки, дано сега пак се разцепи от врътки. Тогава беше дала нещо от сорта... Какво беше дала тя, бе? 75 врътки беше дала първия скатер. И след тези 75 врътки нещо... Бях направил 5-6 врътки и даде още 60 врътки след това. Не знам, беше някаква лудница. Като за първи клип беше страшен. Гледайте го, ако искате. Влезте в канала, т.е. първия клип е... може да се скъсате от смях. Айде пак скатер. Още един път. Оп. Не. Ще се скъсате от смях, сигурно, като ми гледате първия клип, защото там Петров Слоц не е Петров Слоц. Там съм направо ужас. Ужас съм. Наистина, само като... Ако ме чуете как говоря и какъв съм спечен... Не. Много е зле работата. Така че фърлете му един поглед, ако искате. Дори може би ще ви... Айде пак. Дори да взема в описанието под този клип, да взема... Оп! Се чудя да взема да ви сложа линк към първия. Абе, ще видим какво ще стане, ще го измислим. Айде! Сцепи се от въртел, брат! Трябва да се спират тука. Трябва да се спират вече. Тя доста даде. Ай! Ау! Добре, пак даде. Моето коче, кога дигна ти на 400 лева? Аз не съм разбрал. Смятай. Знаете, докато говоря не гледам и докато гледам, ма не виждам. И направо в момента... Айде пак. Направо в момента чак ми става странно. Защото буквално влязох в скатера, нещо започнах да говоря някаква тема. И изведнъж, както бях от 0 лева печалба, изведнъж гледам 400. Викам, леле, кога станаха? Айде бе. Ождин. Моля, тука има мокрота. Тука тече. О, добре, че е на хубав залог и хванах. Добре, че я хванах на хубав залог. Айде пак, бе, тя не се спира, бе. Добре. 4275, има много вратки още, много шансове. Ако продължава така да го върти, мисля, че трябва да го даде поне още един път, бе. Въпреки, че 75 вратки до сега си ял, но... Идеал Петров, кой? Идеал Петров, кой? И как го отръгна с лаудовете? Как го отръгна? Ох! Е, сега е момента да се разчорлиш много жестоко. Ма много жестоко. О, ма тя 200 екса направила близо, бе. Добре. Да ви кажа, хора, ми на мен ми са тегли. Мис 200 лева депозит, 600, те да знам. Направо ми са тегли.
Ми се струва, че ще бъде една от тези сесии, дето влезеш две игри и айде. И после викате Петровка, много къси клипове. Ама няма как. Защо да не си взема горницата сега? Какво да направим? Някой път са късички. Тя както е тръгнала, май до 1000 жена, да видим как гледам. Хора, аз се базикам, май наистина това ще се окаже тегляне направо, бе. Сега ще видим какво ще стане. Въпреки, че не ми се иска да приключвам, много кратка сесия ще стане. То буквално съм влязъл в две игри. Това ми е втората. Чилито първата и The White Wolf. Много исках нещо... Айде пак! Айде! Много исках нещо да стане на чилито, доста и дадох. Между другото, мъчиха, ама не пожела момиченцето ми. Не пожела нещо. Следващия път да бъде по-добре. Ама... Айде, още малко. Колко вратки? Още една. Ай сега. Айде те. Абе, запри, бе, Петровче. За... Ей, защото беше последна. Беше последна и викам, айде, няма го спръща го да дадем, ама не стана. Добре, ами то направо си е тегляне това, бе. Вижте, за 7 лева трябва само да закръглим. Само 7 лева ни трябват. Включвам се само да ви кажа, не закръгляйте. Винаги съм казвал, закръглянето е майка на печалбата. Ама сега в този случай, заради тези 7 лева, ще си усера сесията до края. Ще си усера сесията. Да, почваме вече да се смъкваме, явно ще стане сесия, в която ще се играе повечко. Ще видим, освен ако някоя игра не дигне и да. Айде, хора, ако... Айде, дей! Малко една камбанка отзад служи, бе, баце. Една камбанче, бе. Добре. Добре, бе, стигнахме 1000. Закръглихме. Сега вече наистина ще закръгля и вече може би ще може да теглим. Ма дано докато закръглям стане нещо. Хайди! Кой е краля на сливите? Ей! Значи, сливаци, ма отпред малко повечко можеше. Можеше! Но нищо важно е, че доста бяха така. Така напълниха ми се очите от сливаци. Готино, готино. Упса! Черешанци! Яд ме, че не можах така нито на сливаците, нито черешачите да им хвана екраната и да се въртка. Ама... Не записвам базови, като цяло, че няма памет на телефона. Сега, какво правим? Така, включвам се да ви кажа, че на 1000 наистина спираме. И ще ви кажа защо спираме. Защото сесията се получи много, много лесна. Очудващо лесна сесия. Отдавна съм нямал толкова лесна сесия. Е такава, като времетраене, за мене си е кратичка. Т.е. за вас ще е хептемпа кратичка, ама аз колко време съм играл някъде? Около 40 минути да съм играл, не повече. Не знам, нещо от този род. Някой път, знаете, за да стигна до този баланс с 200 лева депозит, минават часове. Та сега супер бързо, затова не виждам смисъл да продължавам. Нека вземем някаква горница, деца вика, да има пари за лайф. А сега, хора, благодаря ви, че бяхте с мен за поредна сесия. Това бях аз, Петров Слуц. И до следващия път. Хора, ако искате да се абонирате за канала, може да го направите след като цъкнете върху кръгчето, кое ще се появи след 3, 2, 1. А отясно може да гледате останалите ми клипове. На всички желая късмет и успех!